Здравей, YouTube! Аз съм Матико. Днес ще ви покажа как да си направите кабелстоун, фабрика, ферма, както някой казва. Кабелстоун при кабелстоун, нещо така. Сега, ето така работи. Ще бавно става, знам, но мога да го усиля, ако искам. Но на вас толкова бързо няма да ви трябва. Бъгва и това си работи. Става, виждате процеса, става кабелстоун. Ето секунда. И това е, което казваме как работи. Сега ще покажа как да се направи. Приготвил съм си материали, да, аз вчера съм направи, гледах един клип, защото не трябва да се гледам и без чека и гледах един човек как направил и това и аз реших да направя един клип да ви покажа и аз. Не за друго, просто да ви покажете. Сега трябва да е 5 на 5 на 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. И сега купаете го цялото. После трябва да е 2-3 купчета да обоят. В смисъл е с толкова. Като го направите, като го направи го, сега ето виждате колко дълбоко е направи. Да, още едно купчета. Трябва да се точно 3 купчета да обична. Малко ми забива, не знам защо. Защото съм си пуснал в Facebook, YouTube, VBox, Twitter, всяки такива. Задържам разговор в Skype в момента. Тъй, сега. Но нарочно нямам такова. Не съм си взел пистан. Не стики, най-нормален пистан. Ще ми трябва. Чуйте, докато се усетя как да го направя. Сега това ще го градим с редстоун. Надявам се да ви харесва ресурс пакане. Охо. Сега изберете си някакво място, може от другата страна, може от тази. Аз си предпочитам тази. Сега, тук слагаме едно купче. Слагаме един редстоун просто. Тук слагаме един редстоун репитър, ето така. И го слагаме до края. После слагаме тук това. После разбира се слагаме левър, даде ръчка и трябва да се получи това движение. Нещо не стана както трябва. Кой бях объркал? Сега ще става така. Да, усетих се. Да. Заради левъра. Да е репитър. И трябва да е
Ето така. Тук винаги трябва да има едно блок. Не може да го направите. Гледам на там. Ето това. Това движение трябва да ви се получи. И тук слагате старият левър. Само да не съм объркал нещо, не. Ето тук левър. И спирате движението на това. Сега. Аз си го поставям по редстоуна. Дали той човек, момчето, което го гледах и той си го слагаше по редстоуна. Тъй сега. Трябва да го правя. Трябва да го пусна. Тъй сега. Че аз малко позабравих. Това усетих се. И сега тук слагаме water bucket. На Creative по-лесно става, ама не е задължително. И сега покривате го с каквото искате, аз с Dirt. Най-удачният материал. Не знам точно колко редстоун ще ви... Да, 17 редстоун ще ви трябва. 17 редстоун, един репитър, 4 пистана. Не стики, а само пистани. Това. Мале, защо се поставих на място? Сега ще си пусна звука да видите нещо. Трябва да се чуе на пискане. Ето това трябва да се чуи, стана стоун. Ето вижте. Сега не се показва, защото съм сложил Dirt. Аз разбира се да съм сигурен, че това е средата. Първите 2-3 слоя са Dirt. Да, първите 2 слоя са Dirt. Ето виждате как става. Трябва да спра звуците. Пак ще го кажа. Ето чувате как, да виждате как става. Ето вие фабричката. Това беше от мен и до